О, ти си пострига. Веждите обръсна. Нещо дека да ми ускува тук чела 5 коса. Така. Времето какво ще кажеш? Прекрасно закарано. И аз една седмица не съм се возил. Цяла седмица. Само в града съм карал и установих, че сцеплението на асфалта с гумите не е като преди. Трябва да се внимава, много се парзаля вече. Особено при спиране на кръстовищата носи се. И ми служи си гуми за магла като мен. Верно. Та, забелязали ли сте, че из Родопите е пълно с чешми покрай пътищата, особено около Смолян, като ходиха буквално през 100 метра чешми. Не, че в нашия северозапад няма толкова много чешми покрай пътищата, ама по-малко са. Обаче повече чешми имаме в горите, което е много интересно. Днеска това е тематично. Ще направим едно пътуване тематично и северозапада няколко интересни чешми в горите и с поляните, навътре дет няма пътища, обаче най-интересно до Кула е една чешма, която се казва Дери Магаре. Много странно име, отивам до някоя кръчма там да питаме кой знае ли защо така се казва тази чешма Дери Магаре. А кафе ще пием ли? Да, там ще пиеме кафенце, ти ако искаш и други работи. Не мога. Така. И ще питаме, какво е това Дери Магаре? Некой ако знае да пише, защо така се казва тази чешма. Така седе, бе. Що точно на чешмата? Оп, те. И микрофона да си сложиш къде е местото. Имаме си тук-та? Да, добре. Така мисля, че не виждам. Защото си с по-широки зимни дрехи сега и ти закриват огледалцата. Ай си наедрял и раменете са ти се разширили. За нас са мускулес. Абе, по-скоро сланинес. Ама нещо ще се обиждаме ли? Не бе, това си е комплимент. Жените обичат мъже с коремчета. Верно ли? Да. Не знаех. Аз съм гледал една статистика. Давай газ. Тук трябва да има чешма. Не, това е в десно. Тук долу. Така, тази много я харесват кравите. Да. Ама работи ли? Ще пият само... Ма тя не работи, бе. Няма чучур. Тя и тази тук в десно, къде е към да видим. Ага, май ще пак е там. Пак не работи, нали? Добре? Да, няма вода. Скоро бачкаш. Ще къса вейнаме. Някаква лековита вода тук. Сега ще я видим какво лекува. Лековита вода. А пише ли на колко километра? Пише... Там има една табелка вдясно пак. Ама за нея ли? На 100 метра от тук видях нещо се белее, може и да е за нея. Реално да се возим тук и яка годин път. Тук пише къпането забранено. Ти къде си сега? По главния път ли? Надолу всеки там къде си. Това кой знае къде е тази лековита вода? Не знам, прочетохме лекови от това. Аз се качвам нагоре. Връщаш ли се? Да, връщам се. Нема ли да там лековита вода? Там пише къпането забранено. Сега ще видим какво пише. Да не би по това да е пътя за лековитата вода. Не знам, гледам, чекай да ви тук. Да знаеш, че там има табелка при тебе, точно. Какво пише? Да, тук пише, не се превали много. Тук, ама май ще пеше тебе да заводи. Това няма да дойде пеше, това какво ще е те. Лековита вода. Така те. Да пъти за къде отиде. Това ще да е някъде чак долу в дола. Това и мене ми струва, че чак у Гошанци. Пътя не е много оттъпкан. Има маркировки по дърветата с жълта боя. И слиза надолу.
Лековитата вода. Може би някога ще стигна до нея, ама не сега, че няма време. Ето пътечката върви натам, маркировките и някъде си нагоре в гората. Кой знае къде. Не е много красовско. Тук мирише на пушек от дръвца. Ей, таланта, гледай. Търсиме кафето да се сгрееме малко и да помислиме какво ще правим, че обстановката се промени. Беше сухо, ние сме за черни пътища, а всъщност е валяло. И ние нямаме гуми. Абе, къде ще влизаш окал с тия гуми? За мъгла. Това си трябва яко грайферни гуми за кал. Не, Така е най-опасно. Тича по тебе, а аз мога го сгаза отзад. Мама си тича по мен, я го викам. Ама то в тия кафенета няма отопление. Има, за нас ще го пуснем. На друг път. Ето ти кафе. Да. Виж, даже има и И комина пуши. О, тук сме. Ето тук пише, че има климатик. А къде може да пиеме кафе? От тук, от тази улица направо. Вдясно. Добре, мерси. Яна Тук кучета. вляво има нещо. Къдете кучета? Безсолница. Ето нашата маса ни чека. Тия са се подредили по височина. Освен да те тухте. Да. Мърдат отвътре. А кучето? Това е специално добро. Така ли? Много мразят мотори тия кучета в Макреш. Ема те твое ги дъжни. Първо почнах по тебе да лаят. А виж, това е пазача на моторите тук. Това ли песоглавец? Ей, песоглавец. Влезах в едно заведение климатика след тук на 2 метра от мене. Се позгрея, защото е страшно навънка. И Забатов. Става ми тъжно, като карам из видинските села. Как се разпадат. Две чешми тук и двете не работят. Днес нещо не намираме вода по кръските чешми. Едни сухи, за други трябва да си вземем по 3 дена отпуска, за да ги намерим. А сега, преди да потърсим Бери Магаре, ще минем през студения кладенец между селата Киреево и Старопатица. На картата има официален път между тях. Внимавай, сега трябва да завиваме надясно. Дано да не е много кално. Карай по-леко. Тук някъде на завоя трябва да има път. Тук сигурно. Това е. Ето тук съм минал. И аз. Ей, надясно. Добре. Там гледам, че един караше нещо. Кара трактор и не е много сухо, да ти кажа. Това е пътя за другото село. Супер е пъту. Тук няма да се ига пах. Верно. Ама и бързо се пада. Може и така да стане. Като гледам, носи се. Ще се натрупа кал по гумите и гледай какво става. Като гледам, това няма да ни пусти скоро. Тук пътя в десната. Направо, за сега се е направо. Не знам кой е пътя, сигурно е то. Те го бяхме питали това? Този. Добре, това се води на картата официален път за следващото село. Какъв е този път? Даже се води 1401. 1401. Този път. Всички съседни пътища така се водят. Гати официалния път, между селата. Ето го на картата си го има. И това е тази европейската карта, не е някоя офроад карта. Па ние къде сме да сме? Азия, бе. Този път на кеф няма никой. Да, поне това
Му е предимството. Ето това му е предимството. Тук внимавай да не дойде някой от насрещната. Да се е засилил, викаш някой отгоре. Гадки спокойния път, няма кой да ни притеснява. Няма никой. Ние след 3 км спираме и тръгваме леко вляво да търсиме кладенец. Чакай сега да не подминем. Сега тук некъде има път, трябва да свиеме вляво. Го е път. Да. И този ли е официалния? Той е второстепенния. Като гледам, даже е малко по-хубав от официалния. Като гледам, почвам да вали дъжд. Това не е добре, защото го даваха и сняг. Тук има някаква просека. Къде е тази просека? Кладенец трябва да е тук. Ето сега съм в посока точно кладенец. Откъде ще минем за този кладенец? То никъде няма път. Гаси кладенец. Този кладенец е обрасъл и е край. Забравен вече. Някъде долу в дълбокото в дерето е. Ама не може да се мине от никъде. Айде да отиваме до другото село. Чекай, куда... Този кладенец е забравен вече. Край не съществува. Отметни го, че го няма. 600 метра в Гъсталака, как ще стигнеш до там? Караме за Старопатица. Така. Центъра на Старопатица набелязвам и отиваме, давай, на кафе. Ако и последната чешма до град Кула със странното име Дери Магаре не работи, нещата с питейната вода са отчаиващи. Ще излезе права баба Ванга, като казваше, че вода ще газим, жадни ще ходим. Колко приятно беше по черния път, сега трябва да свиквам пак по асфалт. Кафе, къде може да пиеме? Тук. Точно тук сме на кафето. Да, виж отзаде кафето. Това е следващото заведение. Малко е шумно. В Старопатица. Сега ще свиваме след 300 метра наляво. Тука. Свивай! Тука? Да. Чакай. Не. Следващата. Асфалтовата. Тука? Да. Тука. Виж. Да, тук е. И ми каза, ама сега веднага наляво трябваше. Да. Тук ще търсиме някаква Дери Магарешка чешма. За да ми се поти каската. Аз викам да питаме. Първо да намерим чешмата. Тя е някъде там долу. По този път? Да. И сега трябва някъде надолу да се фаща. Може би тук надолу ще трябва. Тук трябва да е. Да. Някъде тук. Има две дървета. Виж къде са двете дървета. Там е чешмата. Ма как ще стигнем до нея? Не знам, къде Ама там ли е? Ето е чешмата, долу дето са двете дървета. Пуски се тогава. Но не знам дали ще може. Не, ако мислиш, че стоим пешки, стоя да гледам. Нещо много стръмно ми се струва тук. Нещо не става от тук. Те казвам те по този път. Айде. Тук бе само тия с агради всичко бе. Сега някъде там къде си ти наляво някъде. Ето тук търси някъде къде е досечка. Тук е. Здрасти! Да, чешма има ли вода? Не! Тя ли се казва Дери Магаре, че много интересно име има? Не. Това ли е на чешмата на Дери Магаре? Да, това е. Що така се казва? Много интересно. Не знам. Ти уж да трябва магарата. Сигурно.